Много благороден човек. Притискаш ли много политическата класа? Ами не знае. Леля Ванга знаеше, че има поставени микрофони при нея. Тя го знаела това. Да. И как може да не знае? Защото аз преди малко си мислих, че до последно не беше ясно. Напротив, тя знаеше, но винаги, когато има да каже нещо, което не искаше да се знае, тя имаше една пейка на двора. А и навънка я говори. Даже не една. Имаше няколко. И специално с мен винаги ме е викала на двора, но и вътре сме си говорили. Но тя, ето, тук е интересно това, което тя казваше за Людмила. Значи, тя много пъти ми задаваше риторични въпроси, защото аз лично не познавах Людмила. Но тя в един момент каза, Людмила виждаше. В смисъл и тя е младарва? Да, и аз казвам, тя казва, тя дойде, върна се от Индия и ми каза, Лелю Ванга, аз виждам. И тя самата е попитала, как виждаш? Тя казва, така виждам и в бъдещето, виждам и мъртвите. И тя казва, добре. Има жив Люба, има същите феноменални способности. Да, след като се е върнала от Индия. И Леля Ванга е казала, добре, как виждаш? Ето, казва, аз имам една племенница, тя не може да има деца. Кажи какво ще стане с нея. И Людмила е казала, тя ще има момче, на еди коя си дата. И Леля Ванга, аз казвам само това, което лично съм чула от нея. Да. Леля Ванга каза, Инешка, роди момче на тази дата. Но даваш ли сега сметка какво казваш? Защото това тази информация за първи път излиза в ефир.